всеки един от вас, от моите приятели и почитатели, който иска да се подмлади, да си върне младостта, красотата, да се чувства на 20 или на 30, макар че на повече от 60, на възрастта, която съм аз, да ми се обади на месенджер, на WhatsApp, на Viber или на Telegram, на телефон български 00359 8859 39219. Очаквам ви! Бъдете здрави, бъдете щастливи, бъдете успешни, бъдете красиви, бъдете сексапилни. Животът започва след 50 години, пак го казвам.